семейния кът. Тези хора кои са там? Мама и так. Какво работи мама? Мама работи так. С присъщата за децата откровенност, тази сладорана разкрие една дълбоко пазена семейна тайна. Мама работи так. Верно! И от семейния бит... Я как се пази, как се пази. Дай му да излезе, боксерчето, боксерчето. Я. TV.com Асеноград ще разберем за положението на братята Роми. Започваме с гласуването на избори. Срещнахте ли трудности при гласуването? С никой не съм се срещнал още. Язък! Това си е чиста фира? Да видим още един гласоподавател. Вие водите и малката днес на избори? Да. На колко е? На едно. Този мъж има един съпруга и един дъщеря. За тяхно добро той пуска един бюлетина в един урна. Сега, като гласувате, какво искате да се случи по-добро? Искам и да ги намаляват парите, а това на яденето нещо да оправят на това на време, на това дето да не е много, да не бутат къщата. Не разбрах, я пак. Искам и да ги намаляват парите, а това на яденето нещо да оправят на това на време, на това дето да не е много, да не бутат къщата. За референдума всъщност исках да гласувам, обаче нямах желание. По принцип нямах желание за референдум. Има пак сама с мангали, разбрали, лято е, слагай сандали. Обръщам шапката, защото сме пияни. Всичките зад не са нагърмяни. Мръсна жега, пак сме почерняли.